разговарям с старши треньор на Арда Георги Челиков след победата над Пирин с 3 на 0. Здравейте, господин Челиков. Вече близо седмица сте тук в Кърджали. Какво е вашето мнение за отбора на Арда? Аз съм от една седмица наистина пряко с момчетата, но доста преди това естествено бях треньор в А-група като помощник треньор и естествено съм разузнавал и съм гледал отбора на Арда, но сега през тази седмица опознавам момчетата като, и като характер, и като начин на трениране. И да ви кажа честно, аз съм доволен. Това са горе-долу моите критерии за отношение към работата. По отношение на играта, ако трябва да съм честен, естествено и те си го знаят и си го говорихме съвсем мъжки, че доста има да се надгражда. Доста е свършено благодарение на треньорите преди това и то в много положителен аспект. Естествено, че аз имам някакви виждания, но прекалено малко време и нереално е да говоря, че нещо ще променя. На един треньор, според мен, не визирам мен, като цяло е нужно поне минимум 6 месеца година, за да придоби някакъв отборен стил, който иска да промени нещо, да добави нещо. Трудно е, за да кажа, че нещо съм променил сериозно. Тази победа е благодарение единствено и само на момчетата. Аз им вдъхнах единствено увереност. Това, което са правили досега при колегите преди това, е перфектно. И в крайна сметка те си го допринесеха за тази победа в крайна сметка. Наложи се така малко екстремно да поемете този пост. Тук в Арда тази година доста неща се случиха за първи път. За първи път отбор игра финал за Купата на България, за първи път игра евротурнирите, треньорът предишния на Николай Киров стана треньор номер 1, за първи път треньор на Арда да печели този приз. Това е ваша първа победа с отбор в А-група, вече като старши треньор. Предполагам, трябва да ви ласкаря. Естествено, че се чувствам така приятно, но искам така, въпреки че съм неопитен, така да го кажа, като старши на А-група, гледам да запазя така реална преценка и оценка без емоции излишни, защото има изключително много тежки мачове, както и вчерашния мач, както и Ботев, така ще са и другите. Аз не съм заблужден, защото това група е изключително тежко да се играе, колкото и да така нивото на нея топ, но факти са такива, че срещу всеки отбор може да загубиш, всеки може да спечелиш. Ако не си мотивиран на 100%. Какъв ще бъде вашия стил на игра? В момента да ви кажа честно, толкова за стил не мисля, колкото да заздравим като резултати, защото отбора по една или друга причина, след това, което казахте и ви, евротурнири финал, това се очакваше и напълно нормално го има във всички отбори в света, когато достигнеш един пик или си дал максимум от възможности, следва, когато и не са надгради, защото в крайна сметка отбора беше напуснат от някои играчи, от треньор, не са успели, въпреки усилията на ръководството, да се вземат нови хора, защото причините да не дойдеш и да не иска някой са много в България. И оттам нормално е да има някакъв спад. Това е нормална реакция от футболисти, защото има много примери може да дадем. И затова в момента аз не мисля толкова за стил, колкото за някакви резултати, но имам естествено изисквания от 2-3, които задължавам футболистите да го правят. Вчера са получени на моменти и Боте второто по време, но на моменти. Но това ви казах по-сериозно, трябва да се мисли по-дългосрочен план. В момента не е това актуалното. Всички даваха за пример модела на Арда през единия шампионат. Налага се предимно само българи. В момента има двама чужденци, Жуниньо и защитника Кики. И убежище, да, и Кики, който е новото попълнение. Има ли нужда Арда от още футболисти? Защото това е една тема, която всеки ден се пише по медиите. Вижте, аз съм приел да работя с тези футболисти. Знам, наясно съм, че има нужда в определени позиции. За да дигне конкуренцията, тя ще дигне нивото и на тези футболисти. Ако дойде естествено добър футболист. Но в момента, който аз имам претенция, че съм един от хората, които са помагали в селектирането на предните отбори, където съм бил и съм участвал пряко, дали в пътуване, дали в мнение, е много тежко да се намери в тези месеци свободен футболист, който е тренирал. Трябва да е луд късмет, за да дойде такъв футболист. Във времето, давам просто един пример, беше такъв Анисе. Но това са единични случаи, които
идват и правят впечатления и са тренирали, са били професионалисти и така нататък. Затова сега в момента е трудно. От тук нататък вече ръководството, Ивайло Петков, в лицето на НИС като треньори, трябва да се или пътува, или да се отсяват хора за зимата. Говоря не само чужденци, говоря и българи. Ако, естествено, влиза в бюджета, който е зададен от ръководството. Колко важна бе тази победа срещу Пирин? Всяка победа е важна. Важна, много важно е, че завършим първо на 0 отзади. Вкарахме 3 гола, което трудно и рядко се случваше на Арда във времето. Не, че не са го правили, но на 0 и 3 гола от дома е добър атестат. Да, имахме и късмет в определени позиции, както в определени моменти. Този късмет го нямахме срещу Ботев. И там с строго индивидуални грешки загубихме мача, но това е футбол в крайна сметка и Пирин вчера направи индивидуална грешка, която ни докара до това да победим. Но футбол е така. Арда много вдигна летвата, както казахме преди малко, с финала и участвата в Евротурнирите. Това обаче е задължаващо. Трябва да се надгражда. Имате ли вече някакви идеи какво трябва да се направи, макар че, както казах на началото, сте тук от една седмица? За надграждане в момента на това, което съм е направил отбора, не е невъзможно, естествено. Но ми се струва много трудно поради много причини. Ако трябва да сме реалисти, момчетата емоционално според мен и физически дадаха максимум от себе си, стигнаха един пик, в който те трябва да, ако искат да продължат по този начин, трябва да работят още повече. Защото падне ли нивото на тренираност и на себераздаване, невероятно ще имат резултати такива, каквито бяха с Локсофия, с Ботев и така нататък. Нали? Ще има демотивация, което ние като треньори и ръководство трябва да преценим кой, кога може да е стигнал някакъв пик, за да може да бъде заменен или да е говорено с него в крайна сметка. И като финал, какво бихте казали на феновете на Арда? За първи път вчера се видях, както се казва, с тях и приятно бях изненадан отношението към мен и към футболистите най-вече. Но аз мисля, че феновете навсякъде, и в случая конкретно за Арда, усещат кога отбора се раздава, кога и треньорите, и хората около клуба и в клуба работят за положителни емоции. В крайна сметка, те го разбират, че футбол има и загуби и победи. Мерси.